Честит имен ден, Дидинце! Да бъдеш жив и здрав и да бъдеш един много щастлив и вдъхновен Георги! Да се свети името ти, да дойде царството ти, както в България, така и в Швейцария. На същия ни ритъм дай днес мелодия тихи и в клавиши топли, в онези малки паузи, от които света става по-добър. И прости ни, ако някога не успяваме да разберем как носиш толкова много, как се справяш като баща на Ани и Алекс и като опора до Натали, като човек, който събира в себе си всички светове. Както и ние се учим да прощаваме на умората, на бързането, на дните, които искат повече, отколкото дават. Не повеждай в излишни изкушения и тревоги, а ни води към повече тихи вечери, концерти, театри, Милано, Рим, Италия, където искаш. Води ни към поводи с усмивки и онези малки моменти, които остават завинаги в паметта ни. Защото твоя е силата и музиката, и търпението, и любовта. И днес, и утре, и во веки веков, във всеки дом, в който носиш светлина. Амин! И на здраве за теб, Георги! Обичам те от цялото си сърце! Жив и здрав бъди! Честит имен ден! И прости ни! Честинце! Здравей! И сега, да се свети името ти! Да бъде... Не ми харесва. Не ми харесва така. Не ми харесва така. Гласа не ми се променя. Що не ми се променя гласа? Да не ми се променя гласа? Трябва да ми се променя гласа.